Въпрос: каква е Божията същност? Отговор: първо, Евангелие от Йоан 4 часа и 24 минути. Бог е дух, и онези, които му се покланят, трябва да му се покланят с дух и истина. Второ, послание до Ефесяните 1 часа и 23 минути. Църквата е неговото тяло, пълнотата на онзи, който изпълва всичко във всичко. Трето, Бог не се слива с всичко, а е отделен от сътвореното. Деяния на апостолите 17 часа и 24 минути. Бог, който създаде света и всичко, което е в него, като е господар на небето и земята, не живее в храмове, направени от човешки ръце. Послание до римляните 1.1, 3.5.3.6. Кой му е дал първо, за да му бъде въздадено? Защото всичко е от него, чрез него и за него. На него да бъде слава до вечни векове. Амин. Четвърто, Бог е единствен, той не е пантеистичен, нито политеистичен. Исея 4.0.1.8. С кого тогава ще сравните Бога и какво подобие ще му придадете? Исея 4.0.2.5. Светият казва: с кого ще ме сравните, за да бъда равен